клиника Вивавет. Във ветеринарна клиника Вивавет разполагаме с пациентен монитор, с който можем да следим нивото на сатурацията, вътрешна телесна температура. Пациентния монитор използваме главно когато се извършват операции за следене на жизнените функции на пациента. В клиниката също така разполагаме с камера, която увеличава до 400 пъти. С нея наблюдаваме лесно структурата на кожата, измененията по нея и измененията в структурата на косъма. Използваме я главно при наличие на дерматити. Разполагаме с рентгенов кабинет, клинична лаборатория, модерен ехограф, възможност за извършване на ЕКГ и апарат за инхалационна анестезия. Тестове за инфекциозни заболявания, тестове за някои от паразитните заболявания, както и тестове за определяне на протомобилното време при кучетата и при котките. Клиниката е основана 1991 година и се ръководи от доцент доктор Бойко Георгиев.